Здравейте, казвам се Асена. Ще ви науча да правите ананас. Ето как изглежда. От пластилин. Така. За целта ще ви трябва, разбира се, пластилин. Зелен, бял, кафяв и жълт. И 2 парчета ананас. Ето. Да започваме. Така. Вземете кафявия пластилин и го сложете само в ето тази долната част. Кръгът. Като го смачкате първо на ето такова топче. Защо точно с чаши? Опитах с ножове, но не стана. Съм толкова си лоша. Беше хубаво? Да, но... Трябва да се получи ето така. Защото те оставих да гледаш децата. Кога? Сега Аз гледам деца сега. вземете от зеления пластилин и си отчепете ето такова малко парче и го сложете в горната част, която я оставихме празна. О, да, тези деца. Какво е станало с косите ви? Подстригахме се. Оставила се без малките и гигантските ножици? Не знаеш, че имаме малки. Дайте ги. И какво ще кажеш на мама? С бялото също го чупете, но да са по 2 равни части. Потърсете в дрешника на Кет някакви хубави шапки. Шапки! Сега намачкайте ето така и го сложете върху бял. Вътре може да има специална изненада за теб. Накрая трябва да се получи ето така. В кафявото трябва да сложите бялото. Отгоре да има зелено, а под бялото, разбира се, кафявото. Това не е добре. Оставете го настрани. Ето тъй. И направете същото с ето това. С другото. Но използвайте вместо кафяво жълто топче. Смачкайте го хубаво. И го... Аз ще чупа малко. И го пахнете вътре. Ето така. Това е нашето ча. Ето. Разбира се, вътре трябва да има малко празно място за бяло. За останалата част от бялото. Като го смачкате хубаво, това е коремчето. Слагаме го вътре. За да се получи ето това. Като бойдисано яйце. С бял жълтък. После вземете малко от зеленото, отчепете го. Ето. И го сложете ето тук горе, за главичката. Ще помним супер деня цяла година. Не, ще престанеш ли? Защо ти ме престанеш? Казах си 1000 пъти, че няма да стане. Трябва и още да откажа на празници. Накрая трябва да се получи ето тъй. Защо се карате в деня преди супер деня? Защото той реши, че също като теб е ужасно. Сега, Човече, трябва да се получи ето така. Като ги получите точно ето така. Не точно тъй, но трябва да ги съедините, за да се получи цял ананас. Разбира се. Трябва да ги съедините ето така и да махнете останалата част, която се вижда от пластилина. Ето. После като го разтворите, защото ти си много любопитна. трябва да се получи И тя може да устои. и когато сте го отворили, ще се получи ето така. Имаме ли? Ако не надничаш. Да, загледам се в сутена. Ето. Един хубав ананас. И сега, като сте готови с ананаса, ако искате да махнете частите, ще ви покажа в следващия клип. Благодаря ви. Чао!